На вечерието на тези хубави коледни празници, вие готови ли сте за Коледа и разказите, свързани с историята, времето и обичаите? Следващите минути ще ви потопим именно в тези интересни неща. Здравейте! Здравейте! Празненството, организацията и всичко започва още от Игнаш ден, от 20 декември, за да стигнем и да минем през цялата магия на тези празници. Кое е интересното, което трябва да знаем и как са се променили нещата? Най-напред е важно да уточним, че за традиционния българин Коледа не е един празник, изваден от общия календарен контекст. Започваме с Игнаш ден и продължава до Нова година и след това чак до Йорданов ден. Това е един период с обичаи, които следват един логичен порядък. Ако погледнем към по-стари времена, това е времето свързано с подготовката за зимното слънцестоене, най-краткият ден в годината, когато хората посрещат раждането на Слънцето. Вече в християнска Европа и съответно в българските земи по християнско време, тук се помества и разказа за Рождество Христово. А вече в най-ново време тези практики, които са с езически и след това християнски корен, се трансформират в едни популярни елементи от празничността, които познаваме днес и са свързани с подаръци, коледна лъха, джинджефилови корабийки, които са част вече от масовата популярна култура. Кои, така можем да кажем, че традиции покрай подготовката за бъдния вечер, за Коледа са актуални днес, кои са се променили? Запомнено е посрещането на полазника на Игнаш ден. Всъщност това е човека, който ще предопредели късмета за цялата следваща година. И до ден днешен има и този израз, дори на работното място, когато дойде някой колега в кабинета първи сутринта на 20 декември, ти си ми полазник днес. Така че това е нещо, което се е запазило със сигурност от началото на този коледно-новогодишен празничен цикъл. Разбира се, запазена е и цялата празничност около бъдни вечер, свързана с подготовката на трапезата. Традиционната украса върху хлябовете трябва да представи плодородието. По принцип, според предназначението се правят 3 вида хлябове за бъдни вечер. Освен тези, които вече изборихме, свързани с плодородието, се прави един хляб Боговица, който е посветен всъщност на светеца, на млада Бога Исус Христос. И също така се прави и един, т.е. множество краваи или колачета, които пък са предназначени за коледарите, които ще дойдат в нощта бъдни вечер срещу Коледа и сутринта на самата Коледа. По отношение на ястията, тук правим една закачка, бъдни вечерска аритметика, защото наистина голяма математика пада с бройката на гозбите. Знаем, че трябва да са нечетен брой, съответно 9 колкото са месеците от бременността на жената, 12 колкото са месеците в годината или 7 колкото са дните от седмицата. Но като се има предвид, че в миналото и семействата са били много многолюдни, не е както сега 4 до 6 човека във всеки дом, най-редовно се е случвало 20, 30, 40 човека около една трапеза да се обединят. Трябва да се калкулира много внимателно, да стигне за всички храната. Освен това, има строго определен ред на разположението на хората около трапезата. В центъра, около синията, сядат най-възрастните стопаните на дома. По продължението на месалите, върху които са застлани хлябовете и храните, сядат вече жените, момите, децата. Винаги ли сме празнували Коледа и бъдни вечер на 24 и на 25 декември? Не е било винаги така. До към 60-те години и в България, както в момента в Русия или в Сърбия, например, бъдни вечер и Коледа са били съответно на 6 и на 7 януари по стар стил. Всъщност по стила предопределен от юлианския календар, въпреки че вече в България е бил въведен григорианския календар. И това е една много любопитна тема, тъй като по този начин се размества традиционната последователност на празниците. Защото Нова година се чества по нов стил на 1 януари, а Коледа остава по стар стил и на практика попада след Нова година, което разбърква логиката на тези празници. Но в един контекст на общество, където вярата не е на почет в
периода на социализма, даже напротив, така изтикана е в страни. Съответно, това не е било необходимо. Някакси Нова година е в фокуса на събитията, съответно Коледа и Бъдни вечер са нормални работни дни. Сега ще прочетем някои любопитни спомени за Коледа в миналото. Първо, нещо традиционно, като регионален обичай, в много семейства на 25 декември са отблажвали с връбче, за да им е лека такава годината, защото и се счита, че нали, трябва първо с по-леко месо преди свинското. И ето сега извадка от списание Природа, 1894 година, брой 8. По селата на Ихтиманска, Софийска, Искретска, Дупнишка и Берковска околии съществува обичай твърде вредителен за малките насекомоядни птици. Този обичай се състои в захранване, облажване на първия ден на Коледа с едно синигерче, врабче, кадънче, чинче, кратунче и въобще с някоя малка или лека птица, уж да бъдат леки, като изяденото птиче през цялата година. Тос обичай, който навярно ще да съществува из цялото княжество, костува живота най-малко на 500 000 насекомоядни птици, които в зимно време, гонени от глада, тършуват из дърветата на градините ни и ги поскат от яйчицата на вредителните насекоми. Народният този абсурд е противен на земеделческите ни интереси и на учителите предстои да го изкоренят. Един друг любопитен спомен от Търновско, става дума за края на 19 и началото на 20 век. Да те поканят на елха или да отидеш на елха било проява на голямо уважение и чест както за домакините, така и за гостите. Самото коледно тържество, особено в неговата обществена форма на съществуване, е свързано с пеенето на коледни и новогодишни песни, с разиграването на сценки, с декламирането на стихотворения, с провеждането на томболи и раздаването на подаръци. Празникът се отличава с изключително тържествения си облик и пишност. Първоначално коледните елхи се окичват с ябълки, орехи, пуканки и собственоръчно направени разноцветни хартиени гирлянди. По-късно обаче, по магазините и пазарите започват да се появяват и вносни комплекти с стъклени елхови играчки. Любопитна е тяхната цена, която варира от 10-12 за по-обикновените лева и семплите на вид до 100 лева за по-луксозните и изящни играчки. За сравнение, по това време статистиката показва, че жизненият минимум за гражданин от средно голям български град, като например Търново, е бил 30 лева на месец. Няма как да не споменем и коледарите, които са много важни в нашата традиция и в нашите въобще ритуали. Точно така. По принцип, коледарите сме представили чрез първо атрибутите, които те носят със себе си. Тяхното облекло включва винаги калпак и ямурлук и също така гега, на която те събират краваите или колаците, които хората подаряват на всеки коледар. Любопитното е, че те се разделят на дружини, които си определят махалите, които ще обходят. Коледарите започват седмиците преди Коледа да се събират, за да си заучават песните, като те имат специализирана песен за всички така социални групи, представители на общността в селото. И всъщност идеята наистина е да измолят за всеки човек най-доброто, от което той евентуално би имал нужда. И много често коледарите носят със себе си така коледарско дръвце, което в известен смисъл може да бъде далечна препратка към световното дърво. По подобен начин сурвачките, според специалистите, са някакъв образ на световното дърво. И бъдникът също, който присъства в традицията и гори цяла нощ, за него даже се е вярвало, че поклоните на бъдника Исус Христос се спуска във всеки дом. Жените през времената имало ли е традиция да се подаряват подаръци? Знаем, че по времето на комунизма това е ставало на Нова година, сега е по Коледа. Как е било обаче в древността и какво всъщност са си давали? В така
традиционния период, т.е. говорим за края на 19 и началото на 20 век, не е имало непременно обичай за подаряване на подаръци. По-скоро е имало традицията да се посрещне празника с нова дрежка. Като цяло Коледа и Нова година са празници, където нищо не се пести. Напротив, всичко трябва да е изобилно, трябва да е богато, защото идеята на целият този празничен цикъл е да се измоли същото изобилие и за следващата селскостопанска година. 25 декември е бил денят на същинската празничност. Тогава се ходи на празнична литургия сутринта, после хората се събират за общо селско хоро и после, евентуално на обяд или вечеря, всъщност е и така празничната гощавка, когато се хапва и заколеното прасе и всякакви други вече не постни продукти, постът е приключил. В следващите дни, въпреки че още така се усеща този празничен дух, хората са по-смирени и така предпазливи, защото, както споменахме, започват мръсните дни и съответно в този период е забранено да се излиза навънка нощем. Какво е посланието, което ни носи самата Коледа, 26-ти, след това 27-ти Стефанов ден? Това, което бих казала, че се е запазил като послание и до ден днешен, е, че това е период на милосърдие. Хората дават от себе си, за да измолят и за себе си, но по-важното е да се помогне на ближния, на нуждаещия се. И това е причината и в края на 19 и началото на 20 век да имаме много описания за хора от града, включително царското семейство, които посещават сиропиталища, домове на нуждаещи се, така че да подкрепят тези хора, да им помогнат с каквото могат като ресурси. И до ден днешен имаме такива дарителски кампании, които се съсредоточават точно по Коледа. Така че смятам, че наистина това е в духа на празника, нещото, което се е запазило в хода на годините най-вече.